Господин Костов, как си обяснявате загубата на 2 точки в матч, който 70 минути изглеждаше спечелен? Да, абсолютно не сме доволни от това, че водихме в резултата, въпреки че имахме много затруднения в самия матч и за съжаление загубихме много ценни точки при такава борба за тях. Много елементарно получихме, дадахме възможност по-точно на противника. Елементарно пропуснахме първия гол, втория е много спорен. Втория е доста спорен гол, за който вече трябва да кажем нещо, защото това е вече тенденция срещу Левски и такова съдейство. Ние фактически не играем само против противника, ами трябва да разискваме неща, за които нямаме и компетенция. То вече се вижда, даже и ВАР не разглежда някои спорни неща. ВАР не разглежда ситуацията, очевидно според ВАР няма груба грешка на съдията в този момент, за да го извикат да гледат. Те не го викат. Това е според ВАР, а според нас е съвсем различно, защото ние също гледаме ситуацията. Според вас такава Локомотив смята, че доспата е чиста. Да смятат, ние пък смятаме, че не е чиста. Други въпроси, колеги. Защо отбора допусна толкова свободни пространства в края на матча? Или така ли го видяхте и вие? Нямаше ли как по-умно да затворят матча? Или? Баланс играем, в принцип, тъй като отсъстват основни играчи. То е ясно, че отбора не е толкова силен. Казах преди малко и казвам и сега. Когато топката попада в линията на атаката, ние прекалено бързо губим топката и пада тежестта върху играчите в средата на терена и в защита. И тъй като те трябва да подкрепят атаката напред, ние губим и трябва да престройваме даже умовете си за фаза защита. И така не е това, което е стила на Левски. Левски трябва да се задържа повече време на полето на противника. Как ще успеете да съхраните някаква надежда в главите на футболистите, че ще продължават да се борят за нещо, защото в шампионата нещата изглеждат тотално загубени. Може би е рано, ама така изглежда, поне заради изоставане. Така изглежда на днешния ден, обаче трябва да ви кажа, че никой не трябва да подценява Левски. Левски си има своите много добри играчи, имаме си много добър отбор. Ще се вземем от това състояние и ще погледнем по-сериозно на всички неща. Има, предстоят, знаете, и трансферен период. Има неща, които са набелязани. За тях сега няма как да говоря. Желанието не беше да завършим достойно в тия матчове. Загубихме много ценни точки, за съжаление, в днешния матч. И ще видим как ще изиграем останалите матчове, за да може да погледнем малко по-добре на бъдещето. За да погледнем обаче по-добре на бъдещето, трябва да видим какво е настоящето. Настоящето в момента имаме травмирани важни играчи, които с тях отбора на Левски изглежда по различен начин. Последен въпрос, колеги. Има ли? Все пак водехте с 2-0 и тази поредица от мачове, които не можете да спечелите, може би и това в последните минути психологически някакси влияе ли на отбора? Когато губим точки, естествено психологически, това дава психологически неувереност на играчите. Обаче аз искам да кажа, че трябва да поздравя играчите на Локомотив, тъй като те също се представяха добре, бореха се за всяка топка, това е играта. Те също сигурно са оказали натиск, на който ние не сме удържали. И така е, това е футбола.